Царевичка ми е гондола. Малко е. Това е гондолата. Това е сега много много. Не. Да намечиш. Ще си запада на... Съм на една почта да вече Иван Васев взима 50-60 лева на камион. Едва до баласта. Един пак пълно от матма. Това ще е само, че ничо, аз съм Ивана. Тази цена има ценитарата, има цената. Да, обаче Тръгна аз да се търся. България, докато това не се криминализира, няма свободен. Трябва да е много просто. Хвърляш на първо е глоба, второ е затвор директно. Ти не вкарваш в затвора на едното разнася като пари с турби. Тека му и фаниш, не ли? Това там е За да не мога хванеш тях, трябва да направиш така, че да не мога хванеш малките. И малките вече. Може ли да дадеш? Тайван беше как се килна, мама? Не, она падна. Не, дам да рече, точно голяма. Така, стоиш си много. Момчето едно време има като прословута си да стърга чудината на ЕС. Ono putni znači, ako svoje tas dio, ja ih ne znaju te Božice. To nie Polak. Polak. I to dlatego jest Polak, no. Ale chodzi o to, że może z nim pomóc? Ja potem już nie studiuję. Trzeba pan liczyć. Все так сказали, что Ой,